Така, здравейте хора, аз съм SuperGamer.bg и сега ще правим томбола в сървъра Adventure PvP. И да, томболата, значи, за да се запишете за самата томбола, трябва да харесате клипа, да коментирате, да харесате клипа, да се абонирате и да напишете долу в описанието запис, името си в играта, в The Galaxy вече познах си фантазирам, в Adventure. Да, абониране, лайк на клипа, запис името си в Adventure и да започваме с томболата. Томболата, опа, забрал съм меч. Така, така. Ще изглежда томболата. Значи 6 или колко там, значи 8 Creeper X, 4 лега, 2 стрендки, 2 спидки, 2 фарки, 4 8 голденбълки, фул меч, фул сет. Да, томболата тегля на колко сабскрайбъра, 22 сабскрайбъра. И да, абонирайте се, лайкнете клипа и чао от мен.